И отново сме на вълна ферментации. Днес искам да ви покажа едно много интересно нещо, което използваме по време на курса за рамен. Сега ще видите как се приготвя кошо. Ще използваме лимонови кори. Това специфично са лимоновите кори, които Бояна произведе за мен, защото изтиска около 2 литра лимонов сок. Освен това ни трябва малко чили и финно смляна сол. Първата ми задача е да почистя чилито от дръжките. Валютите чушки са почистени и измити. Вие може да решите да използвате цели чилита с семките или, разбира се, може да махнете семките и сърцевината. Аз лично предпочитам по-сериозния кик, който дават семките, така че ще ги оставя. Всичко ще влезне заедно с 15% сол в чопъра, за да може да бъде смляно и оттам нататък вие решавате дали да смелите едро или финно. Аз, както забелязвате, не съм се постарал прекалено много, защото искам да има усещане в нашето кошо, след което всичко това ще трябва да ферментира за 3 до 5 дни на стайна температура. Сега е момента, в който трябва да сложите лимоновата кора, чилито и солта в буркан, достатъчно голям, с капачка, която се затваря плътно, с добро уплътнение. Или втората ви опция е да използвате вакуум турба. В нашия случай ще използваме вакуум турба, тъй като е по-безопасна, когато приготвяме ферментации за нашите курсисти. Тази вакуум турба или респективно бурканът с хубава капачка ще оставим на стайна температура за 2-3 дни или 7-8 дни в хладилник, в зависимост от това колко време имате, след което съвсем спокойно може да консумирате вашето кошо юзу или юзу кошо, както е по-правилно. Разбира се, използването на юзу кошо не е ограничено само до рамен. Изключително много върви на риби, салати, също така може да направите и така наречения compound butter или овкусено масло, като добавите малко количество към размекнато масло и го разбъркате добре. Изцяло зависи за какво ще го използвате вие, важно е да ви е вкусно. Ще ви видя в следващия ферментационен петък, а вие не забравяйте, че в Amuse Bush правим курсове и ще се радвам да ви видя тук наживо в нашата кухня, за да опитаме заедно вкусни ястия. До скоро!